Снежен човек в Ню Йорк. Сред тази тъжна, пуста и студена зима, почувствах се аз толкова сама, че излязох вън на двора пред дома и направих се другар, човече в снега. С две бели длани чист материал, с 3 тумби за глава и таз небесен дар, да изработвам форми като Питагор и изчислявам, смятам в задния ми двор. И ето от нюйоркската ми стрелка пред мен стои човече снежно снажен. С очи ме гледа, с длан ми ръкомаха, в простора души с мисленце влажно. Ех ти, човече, глупаво, бездушно, защо ме гледаш през кола така? Сякаш учител гордо, простодушно, зад чин от сняг изпитваш ме сега. С осанката на педагог мълчиш, чийто маж Гарик Масарик да бе минал, пак би се спрял и длан би ти подал на теб учителя от бял материал. Съдбовна среща. Ти идваш от град неогледен, потомък на смесена кръв. Красива словачка поведе млад моравянин на път. И благата вестия застигна в малко словашко градче. Архангелът бял и намигна, роди тя красиво момче. Аз вярвам, сам Господ събрал е в едно и словашко и чешко. По-чиста от лъч в катедрала, грей твоята обич човешка. Чудак си и чудото търсиш, и то те в прага доведе. Над тебе мостове разтърсват, с криле по-красиви от лебеди. Под тебе Вълтава пътува, с води посолени от скръб, а ти върху моста тъгуваш, по рая на спомена скъп. Поспри се, не дей се завръща, защото подарката днешна не майка си в детската къща, а друга любима ти срещна. Потомка на смесена кръв, виж младата българка срачи, с очи като корда от скръб, с коси като есенни храсти. Пред нея ти спря се смутен и разговор тих тя поведе. Под свода на есенен ден животът те в чудо въведе.